Здравейте отново, скъпи приятели, с вашите въпроси и с темите, които ви интересуват. В тази сесия ще се спра на въпроса на Камен Янков, който е много интересен. Очевидно, в някои от предишните ни срещи сме коментирали това, че успеха във Формула 1 в продължение на години зависеше в 70% от аеродинамиката и много, много по-малка степен от задвижващите системи, докато сега е точно обратното. Може би 70% от успеха зависи от качествата на задвижващата система и само 30% от останалите компоненти, които определят успеха. Въпросът е как може един автомобил със слаб двигател и не е ли време и да се търси начин да се постигне някакво равновесие в това отношение. Темата е много дълга, много интересна, като една част от анализаторите на Формула 1 дори коментират, че в момента може би дори 85% от успеха вече зависят от качествата на задвижващата система. Много по-малка част от онова, което би могло да направиш сито на пистата. Ако вземем за пример, примерно състезанието в Съединените щати, все пак се виждаше, че в огромна степен при определени условия и при определени настройки, например за малко по-мокра писта, за влажен асфалт, автомобилите на Red Bull с високите си нива на притискане бяха конкурентно способни и на тези на Mercedes с много по-силните задвижващи системи. А в момента, в който изсъхна обаче и условията се промениха, картината се обърна, така че отново задвижващите системи бяха с много по-голямо значение. А факта, че има такова отново, може би, наистина неравномерно разпределение на силите, със сигурност най-добър за формулата, защото при положение, че с отворен DRS Red Bull направите беше по-бавен, отколкото Mercedes с затворено задно крило, говори за това, че няма как да има интересни битки в спорта при толкова голяма разлика в съотношението на силите. Пак казвам, трябва да добавим и идеята за влажна писта при настройването на автомобилите на Red Bull, но при всички случаи разликата е много голяма и трябва да се търси начин да се намали. Сега, голямата тема отново е за това как формулата да бъде отново интересна и как силите в нея да бъдат по-изравнени. Дали това би могло да стане, ако се ограничава развитието на задвижващите системи и се даде отново приоритет на развитието на аеродинамиката, или ако по някакъв друг начин, който да регулира финансите, които текат в развитието на всеки един от отборите, да не се намери по-добрия път за уравновесяване на силите. Просто темата е безкрайно интересна. Хубавото е, че всички вече си дават сметка, че за да има интерес отново висок към спорта, не че той в глобален план е кой знае колко намалял, но все пак, за да се върнат онези изключително интересни състезания, които всички хора гледаха с изравнени сили, действително трябва да се намери начин да бъдат в по-близко представяне на различните автомобили, да не зависи всичко от качествата на една или друга задвижваща система, на една или друга аеродинамика. Тоест, отново трябва да се преразгледат правилата. Имаше и такъв въпрос на един от вас, кога за последен път всички правила в формулата са се преобръщали, ми само преди няколко години, реално през 2014 година. Но сега за 2017 с подготвените отново нови пакети в аеродинамиката и в задвижващите системи, се очаква най-после отново да се достигне до някакъв паритет. Но според мен пак, говоряки за голямата картина във формулата, за да се стигне до такъв паритет, трябва да се намери начин да се изравнят до някъде изразходваните средства. Това е голямата тема, защото с едни и същи средства за производство, с една и съща технология, когато един отбор харчи два пъти повече от друг, няма как резултатите им да са близки. Просто не е възможно. Така че там е ключа към изравняването на силите, според мене.
че най-добре би било за спорта и аеродинамиката и за движещите системи да имат едно и също значение, няма спорт. Ако се върнем назад в годините, 80-те години, началото на 80-те, това е един от най-интересните периоди в историята на формулата, тогава имаше едно изключително интересно противопоставяне между големите заводски отбори, примерно на Рено и на Ферари с техните турбодвигатели, много висока скорост, много мощни машини, и малките британски частни отбори, Lotus, Williams, Brabham, които пък разчитаха на аеродинамика с престилките и с старите косовърти. Но имаше паритет, защото типовете писти бяха различни. Не са всички на Херман Тилки. Имаше градски трасета, на които косвърдите с аеродинамично конструираните автомобили вървяха по-добре. Така че трябва да се намери отново този баланс, а това е изключително трудно, иначе съм напълно съгласен, че не трябва нито всичко да зависи от задвижващите системи, нито всичко да зависи от аеродинамиката. Едното и другото са еднакво вредни за спорта и, както видяхме в последните години, водят до един и същи резултат – доминация на един отбор, а това не е хубаво за спорта. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с следващи ваши теми.